Значи, разговарях, разгряхме ли хубаво? Хубаво, много сме. Защото ще изкачаме мусала. Мусала, както то оставаше само с говорене, ако оставаше това нещо, ние с тебе щяхме се покорили всички 8000. Да. От Българския туристически съюз покориха по-големи върхове. Например, Миланици. Миланици. Тебе кой ти е логопеда? Мене ми е Любен Дилов. Да. Строежът на новата хижа Мусала започва през 1984 година и в нея са били вложили 11 милиона лева. Издигната е до покрив, видимо е от снимката. Средата на 90-те години парите свършили и обектът е замразен. След 2007 година държавата отново финансира строежа и до 2011 година шефовете на БТС получават, забележете, 3 милиона и 900 хиляди лева за окончателното и завършване. Но и днес новата хижа Мусала остава недостроена. Защо ли? Просто милионите са харчени с щедра ръка. Ето как, например, в Българския туристически съюз са жонглирали с цената на пречиствателната станция за новата хижа. Според представителя на чешката фирма-производител у нас, тя е струвала 27 000 евро или 54 000 лева. Да ми кажете малко повече подробности на каква цена е при вас? Цената е 27 000 евро. Пред нас обаче господин Удев твърди, че е платил 130 000 лева. Колко струва тя? 130 000 лева. А в отчета за изразходваните милиони същата пречиствателна станция вече струва 265 000 лева. Е, как да стигнат парите, бре? Аз съм говорил с министра лично. Каза при първи удобен случай, има ли възможност? Ще ви даде. Ще ви дадем пари. Значи ви продължавате да искате това. Не, разбира се. Сега БТС очаква още денги. Пари, сиреч, мъни. Ето отговорът на Министерството на младежта и спорта. Как ще коментирате думите на господин Удев, че министър Кралев му е обещал, че при първи удобен случай отново ще помогне за дострояването на хижа Мусала? Значи, и ще бъдат отпуснати още пари. Аз не мога да коментирам подобно изказване, защото официална позиция на министър Кралев в тази посока няма. През април 2014 година Държавната финансова инспекция установяват, че Български туристически съюз трябва да върне сумата от 1 700 000 лева на Министерството на младежта и спорта. Точно така. Върната ли е тази сума? Сумата не е възстановена, тъй като към настоящия момент и казусът не е приключен, тъй като ние очакваме крайния акт на компетентните органи. В момента разследването е на етап разследващи полицаи. Нещо повече също искам да докажа, че... Много бавното. 4 години, 5 са минали още на разследващи полицаи. Няма ли вече и прокуратурата да се намеси? Прокуратурата в момента е при прокуратурата, като към настоящия момент очакваме някакъв акт на прокурора. И при предишни подобни проверки също се установявало от финансовата инспекция, че Български туристически съюз трябва да върне примерно сумата от 1 милион на Министерство на спорта, заради от пренасочване на средства. Какво се е получило? Нали, такът едни безкрайни проверки, писма, прокурори, разследващи полицаи и така нататък, хиляди институции. И накрая се оказа така, че тези пари вече не се дължат, защото е изтекла погасителната давност. И министерството пие една студена вода, планинска. И това е положението. С този 1 700 000 има ли опасност да стане пак така? Аз не смятам, че има такава опасност, поради факта, че когато имаме окончателен акт, ние въз основа на това можем да стъпим в едно бъдещо съдебно заседание. А всъщност кога е стича давностният срок за тези 1 712 000? Такава справка към момента не съм правил. Трябва да погледна, но мисля, че все още не е стекло. Аз ви препоръчвам да погледнете и преди да е стекло да вземете необходимите мерки. Да заведете съдебни дела, да направите обезпечение, ако е възможно, просто да предприемете, защото това не са малко пари. Това са пари на Министерството на данъкоплатците, разбирате ли? Разбирам ви напълно. Все пак да има някаква отговорност за тези средства. Защото в противен случай зрителите и аз лично и ние като цяло оставаме с едно убеждение, че ни такива пари потъват в нечии джобове и край. Това е сега от нас, за господар на ефира, Влади Василев. Уникална държава, уникални закони и уникална бизнес възможност, Кръстев. Значи, вземаш за ползване милионче две, да речем три. Кюташ си го 5 годинките, милиончето и кюташ, и после милиончето, твое. Надяваме се прокуратурата да действа бързо, преди още милиончета да бъдат усвоени и после по давност, а идеята да не вечеряхме.